Здравейте и добре дошли в онлайн училището за родители на Дечко.бг. Аз съм Севджа Югова, клиничен психолог и ще ви представя темата за бебешкия пубертет. Една тема, която вие родителите от нашето онлайн училище сте посочили като интересна. Искам да направя едно по-различно въведение към темата, като започна с вашите въпроси, защото те по много точен начин описват тези поведения и емоции, на които са подложени децата и техните родители в този специален период от детското развитие, така нареченият бебешки пубертет. И да видим какво е това бебешки пубертет през очите на родителите. Започвам с Ева Демирева, която споделя следното. Тя казва това. Синът ми е на 2 години и 2 месеца. Напоследък забелязвам сериозна промяна в поведението му. Започна да се съпротивлява на всичко. Отказва да се храни, да се облича. Не иска да се прибираме от парка. Нетърпелив е, започва да плаче, когато не става неговото. Реакциите му варират от хленчене, повишаване на глас до крясък, продължителен плач или опити да седне на земята. Знам, че е най-добре да се говори с детето, обяснявам му, че не бива да прави така, но на моменти просто съм безсилна и не знам какво да правя. Какво бихте ме посъветвали? Боряна. Имам син на 2 години и когато нещо не стане както той иска, започва да крещи, да хвърля каквото му падне и да се тръжка по земята. Той още не говори, но разбира какво му казвам. Просто отказва да ме слуша в такива моменти и не знам как да го успокоя. Какво да правя? Благодаря предварително. Рени споделя следното. Здравейте, дъщеря ми е на 2 години и 4 месеца. От няколко седмици започна на всичко да отговаря с едно троснато няма, не и не искам. Преди никога не е била така, винаги е била много добро и разбрано дете. Бихте ли ми казали как да се справя и моментен ли е този период? Иван Демирев споделя с нас и иска съвет относно това, че дъщеря му е много буйно и палаво дете и винаги е била такава, но напоследък, когато излезем на площадката с децата, тя се спуска и ги хапе или бие. Всичко става за секунди. Преди никога не е била децата, винаги се е разбирала с тях и за играчки не са се карали. От едно известно време обаче, само гледа кой да удари или ухапе. Казаха ми, че това бил бебешки пубертет и минавал до третата годинка. Как обаче да й обясня, че не може да прави така? Когато започна да й говоря, тя започва философски да ми опонира. Благодаря за въпросите и за това, което сте споделили във връзка с този много специален период от детското развитие. Искам да ви кажа параметрите като време, в който този период се случва и тези събития се случват. Започва малко след навършването на първата годинка, тогава когато децата започват да тестват границите, благодарение на умения, които те са усвоили. Това са основни показатели за развитие, като прохождането и проговарянето. Освен, че тестват границите, благодарение на тези умения децата започват все по-често да проявяват самостоятелност по отношение на определени действия, които примерно до края на първата година е нямало как те сами да извършват и са били зависими от грижите на възрастните. Такива умения са, например, уменията за самостоятелно хранене, уменията за обличане, събличане, уменията за катерене, дори ако щете, уменията за изкачване по стълби. Искат всичко да пробват сами и не искат някой да им се меси. Казвам, не искат някой да им се меси. Започват да проявяват и негативизъм по отношение на всякакви опити от страна на възрастните да спрат тази самостоятелност. Реакциите на родителите и на възрастните понякога са много естествен отговор на поведението на самото дете. Тогава, когато поведението на детето е свързано с риск за него, като риск да падне, да се удари, или някакъв риск, ако щете, дори за живота му, да тръгне да бяга, да пресича много оживена улица, или
да пипа предмети или отпадъци, които по някакъв начин са свързани с риск от развитието на определени болести, тогава родителите се намесват, искат да спрат тази самостоятелност и тази самоинициативност децата да тестват границите. И в някои случаи може да настъпи конфликт между родителите и децата по този естествен начин. Децата не разбират каква е позицията на възрастния, защото те са водени от импулса си да пробват нещо ново, нещо интересно, т.е. да изучават средата. Това е един от моментите, в които могат много често да настъпят конфликти. Друг един момент, в който обаче настъпват конфликти в следствие на перспективата на родителите, те не могат все още да осъзнаят, че тяхното дете е пораснало и че има определени неща, които наистина може да прави самостоятелно. Родителите знаят, че знаят, че детето им може да върви самостоятелно, но примерно не го пускат да изкачва стъпала или не му дава да изкачва стъпалата по пързалката, защото е за по-големи деца. Или не разрешават на детето си да държи лъжица по време на хранене, защото смятат, че ще се изцапа, ще събори, ще изсипе храната по себе си или ще събори някои от приборите или чиниите. И по този начин също възниква конфликт. Конфликта идва, както ви казах, наистина от перспективата на родителите, че те все още гледат на детето си като на много малко и в някои случаи, в някои разговори с родителите съм чувала да казват, защо да му давам да прави това, като аз ще го направя по-добре от него. Тоест не дават възможност на детето си да се научи, дори не му дават и възможност да сгреши. Защото, знаете, един от честите шаблони, който ние използваме във връзка с ученето, е, че човек се учи от грешките си. Същото важи и за децата. Няма как да се научат да се пазят, ако не паднат, не се ударят, изгорят или пък ако не се изцапат, докато се хранят. Но разбира се, пак се връщам на това, което казах в началото, че трябва тези рискове да са премерени и да не застрашават живота на детето, доколкото можем да предотвратим такива определени инциденти. Нещо много характерно за този период, освен желанието за самостоятелност, и факта, че децата не просто искат определени неща или не просто искат да правят определени неща, ами те дори настояват и настояват да ги свършат и опонират на родителите си чрез целият наличен арсенал, който те притежават. Ако детето все още не може да говори, както е в един от случаите, който родителите представят, децата използват всички възможни поведения, за да привлекат внимание към своето желание и позицията, която изразяват. Те могат да станат агресивни, те могат да станат негативни, те могат да тестват дори границите на търпението на своя родител. Това е много труден момент не само за самото дете, което преживява емоционална криза, но това е труден момент и за самият родител. Един съвет, въпреки че детето ви не може да говори, наистина не означава, че той не може, че то не ви разбира, а напротив, то ви разбира, но в такъв един момент на емоционална буря не се опитвайте да го успокоите, не се опитвайте да му говорите, защото това, което казвате, детето в този момент няма капацитет да го абсорбира и да го осмисли. Трябва да е спокойно, за да можете да му кажете всичко, което е важно за конкретната ситуация. Но детето ви казва, пак ви казвам, трябва да е спокойно. Тоест, изчакайте тази криза да отмине. При някои деца тя отминава много бързо, отнема минути, примерно отнема 3-4 минути, но
при някои деца продължава изключително дълго, до 20 минути. Едно от нещата, които вие като родители можете да направите, е да предотвратите всякаква възможност за нараняване в този период. Както за нараняване на детето, така и на околните, било то възрастни или други деца, с които той играе в момента. Понякога напускането на тази ситуация, която е рискова за самото дете и за други деца, е едно добро решение. Отиване, напускане на помещението, излизане от тази ситуация, физически напускане на ситуацията и изчакване детето да се успокои и чак в този момент да му кажете какво вие искате то да направи, какво очаквате от него, как очаквате да реагира или примерно да използвате момента, за да го успокоите. Нещо много важно, което се случва в този период, който е популярен като бебешки период – неговия пикът на този период и на тези проблемни емоционални и поведенчески прояви всъщност е между втората и третата година. Обичайно ние очакваме завършване около третата година, когато се наблюдава една от най-важните кризи в детското развитие. Това е кризата на третата година, също известна като криза на Аза, в която криза ние очакваме да се появи личността. Има няколко вербални сигнала и поведенчески сигнали, които децата дават в този момент. И ние, специалистите, разбираме, че тази криза всъщност се е появила и че личността е на лице. Какво означава да се формира аза или личността? Това означава детето да започне да осъзнава себе си като аз, да знае какво иска или какво не иска и да прави всичко възможно, за да отстоява тази позиция. Казвам думичката аз, защото тя е много важна и е много показателна. Аз е момента, в който детето спира да говори за себе си, така както говорят другите за него, т.е. в трето лице. То започва да използва всъщност думата аз. Вместо да говори за себе си по името си. Примерно, ако преди това в началото на втората годинка или около третата, децата казват, например, ако детето се казва Мартин, Марти иска вода, те променят изречението и изказа си, като казват аз искам вода или аз не искам да спя. И една от характеристиките е точно тази – използването на думичката аз. Друга характеристика или вербален сигнал, който децата дават във връзка с това, че се формира личността в този момент, е аз искам. Тоест глагола искам, също глагола не искам, също глагола аз мога, също аз сам. И нещо много често съобщавано от родителите е точно тази опозиция, свързана с употребата на думичките не и няма. Ако децата са чували нееднократно думата не, няма през първата или през втората си година от развитието, то в този възрастов период, в бебешкия период, те осъзнават каква е силата на това да кажеш не и няма. Те виждат, че когато кажат не и няма, предизвикват реакция от страна на средата, която е свързана с отстояване на определена позиция, дори и от страна на родителите. Много често конфликтите между децата и родителите в този възрастов период се оприличават и се описват точно като борба за власт, за това кой ще наделее. То ще има едни моменти, в които все някой трябва да отстъпи. Трябва да има победители, трябва да има и победени. Но специално за този възрастов период не би трябвало да гледате на тази борба за власт в кавички, като борба за винаги да си първи, винаги да побеждаваш, винаги да си налагаш мнението. Защото ако заемете позицията, винаги да се налагате, вие като родители, първо ще лишите детето си от един модел, който е много важен.
моделът да си склонен да отстъпваш в някои ситуации, в някои конфликти, едно. И второ, родителите, които са изключително рестриктивни и много стриктни, много държат децата им да изпълняват абсолютно всичко, което им се казва, спират тяхната самостоятелност и могат да ранят тази личност, която се заражда. Това ще даде отражение не просто за не само за формирането на личността, като личност с ниско самочувствие, невъзможност да се контролира, личност, която изчаква другите да вземат решение вместо нея, но това нещо ще се разпространи въобще в целия живот на човека. Изключително важно е родителите да помагат на детето си то да осъзнава себе си, да му дават възможност да види, че в някои ситуации наистина може да се отстъпва. Но това не трябва да е на всяка цена. Тоест, не са препоръчителни двете крайности. Винаги да налагате своето собствено мнение или другата крайност винаги да отстъпвате. Ако се случи това, винаги да отстъпвате, детето наистина няма да се научи, детето няма да се научи какво точно желае или какво точно иска. Нещо важно, което се случва също в този период, е свързано с умението да се съобразяваш и с желанията на другите, да спазваш определени правила в групата. Тогава, когато се дава възможност на детето и бъдат задоволявани абсолютно всички негови желания и позиции, се формира нещо, което ние наричаме дифузна идентичност или дифузна личност, която е изключително много невротизирана. При такива деца и в такива семейства много често липсват ясни граници, липсват правила. Децата също не могат да се впишат в определени групови занимания, когато тръгнат на детска градина. И разбирате, че тези умения, които са свързани с самостоятелност, с съобразяване с желанията на другите или пък с отстояване на собствената позиция, всъщност подготвя детето и за по-нататъчните етапи от развитието, каквито са, например, предучилищната възраст или самото училище. Самото дете има усещането, че е различно от преди в този период. Самото дете възприема себе си като по-силно, като наистина като личност, като някой, който има собствена позиция. Важно е да подкрепяте някои от инициативите на детето си. Разбира се, стигате да не застрашават живота му, както и да не застрашават по някакъв начин сигурността на другите около него. Не искам е една от много често употребяваните така фрази, които децата казват. Това е свързано с правото да отказват, с правото да кажат не. Изключително важно е да отчетете и да зачитате тази позиция в някои случаи, защото съгласете се, децата трябва да могат и да отказват. Няма как всеки да се съгласява с всичко и вие като родители вярвам, че ще искате вашето дете да знае в кои моменти може да отказва или не. Точно там отново е важната роля на родителите или на възпитателите в яслата или в детската градина, според възрастта на детето. Тоест, трябва да може средата да помага на детето да модулира тази позиция, да признава правото на отказ в определени моменти, но и да показва в кои моменти детето трябва да се съобрази с общите правила.
Стремежът на детето да утвърди своята позиция в някои случаи може да стига до много крайен негативизъм. Но искам да ви успокоя, че негативизмът в този период, до четвъртата година, пак повтарям, той е временен. Този негативизъм обаче, както ви стана ясно, той се влияе от реакциите на околната среда, от реакциите на родителите и на другите важни възрастни в живота. И в някои случаи негативизмът на детето може да стане и постоянна черта от характера. И изключително важно е да сте много чувствителни към тези прояви на негативизъм. Освен думичката не и няма, можете да наблюдавате и някои от поведенческите прояви, които родителите са описали в своите случаи, като например хвърляне на играчки, нежелание на детето да изпълнява някои от обичайните моменти от дневният режим, като хранене и като хранене и като примерно подготовка за сън. Това е така, защото детето знае, че може да контролира тази ситуация и това са поведения, които са очаквани в определен момент от деня. Особено при деца, при които има много стриктно спазване на дневният режим.